Здравейте, скъпи приятели от групата! Днес искам да ви покажа поредната промоция, която пристигна за мен по Speedy от Aquasource. Какво съм си купила? Искам да ви покажа. Разбира се, промоцията с крем Moonrise, която купуваш 3 кремчета и получаваш подарък крем. Ето ги 3 кремчета Moonrise. Сега ще обясня защо си поръчвам това кремче, колко добра работа ми върши. И получаваш един брой от нашата прекрасна 100% натурална биокозметика Natural Being, един брой крем за ръце и за тяло. Чудесна промоция. Освен това, в пакетчето има и един брой бифидус. Това е, което съм си поръчала в тази поръчка, и сега искам да кажа няколко думички. Айде да започнем с бифидус, тъй като го държа в ръка. Много е важно да приемаме пробиотици през лятото. По принцип е хубаво да ги приемаме целогодишно. Казвала съм многократно, че за един здрав човек е от особено значение и важност на всеки 3 месеца да изпива по една опаковка ацидофилус и една опаковка бифидус, за да могат червата му да бъдат в добро състояние, за да могат пробиотиците да се заселват в нашите черва и да има баланс между полезните и вредните бактерии в тялото, защото те си живеят, съжителстват нормално в нашето тяло, но поради някакви обстоятелства, особено ако се налага прием на антибиотики или лекарства, този баланс се нарушава и превес започват да имат вредните бактерии. Особено през лятото доста често Escherichia coli създава проблеми на хората, когато ходят на басейн, когато ходят на море или са употребявали някакви антибиотици. Тогава започват едни такива бактериални инфекции, които са доста неприятни и водят до сериозен дискомфорт. Така че пробиотиците подпомагат този баланс на червата, на чревното здраве и ни поддържат в добро състояние. Не веднъж съм казвала, че здравето цялостното на един човек започва от червата. За да се предпазите от стомашно-чревни вируси, когато ходите на почивка, бифидус ви е първият помощник. Аз за това съм си го поръчала допълнително към промоцията и сега ще обърна внимание и на промоцията, която съдържа 3 кремчета. Многократно съм говорила за крем Moonrise. Това е вълшебството за всяка една жена, за поддържането на хормоналния баланс, за това да има нормален цикъл, да няма силен предменструален синдром, болки, подуване, тежест преди и по време на цикъл, за много по-лесно забременяване при момичетата, които са в такъв етап от живота си, които искат бебе, а то все не идва. Доста често една от причините, всъщност те могат да са много и най-различни, но една от причините може да е недостатъчния прогестерон в тялото, а кремчето е съвсем естествено и натурално, съдържа 11 билкови екстракта, като основната съставка е див ямс, така небезизвестния див сладък картоф, който пък съдържа един фитохормон, който се казва диозгенин, от който яйчника много лесно сам си образува прогестерон. Това няма нищо общо с хормоналната терапия, която има много странични ефекти. Аз препоръчвам на всеки сериозно да се информира, ако някой лекар му препоръчва хормонална терапия, при положение, че има някакви такива женски гинекологични проблеми. Така че хубаво е да се информирате. Кремчето се маже на меките части на тялото през целия месец, еднократно обикновенно. Ако жената е в пременопауза или менопауза или някакво друго състояние, което изисква и налага, може да се маже по няколко пъти на ден. Всеки, който се интересува, може да ме попита, но аз преминах през менопаузата благодарение на кремчето и на афроорганичните водорасли.
Разбира се, моята любима супер храна, изключително лесно и безпроблемно. Дъщеря ми, която е на 14 години, регулира своя доста тежък предменструален синдром, точно с кремчето и афа в дораслите, разбира се. Хубаво е нашите супер храни да се комбинират в така правилната комбинация и съотношение като количества, ако са на капсулки, и по този начин ние имаме така много добър ефект и полезност. Справяме се с състоянията, които преди са ни пречили. Така че подходящо е за всяка жена или момиче, които вече имат цикъл, както и за жените в пременопауза или менопауза. Ползите са много. Мога да разказвам дълго време, но наистина подхода към всеки един човек е индивидуален и аз ще се радвам, ако някой, който гледа това видео, има интерес към продуктите на Aquasource като цяло, да ми пише или да ми се обади. И с няколко думи за кремчето за нашата натурална козметика. Искам да ви кажа, че е изключително важно какво нанасяме, мили момичета, на тялото си всеки ден. Плескаме се с какви ли не неща, които обаче съдържат едни така наречени лъжливи естрогени, които в един момент, когато се натрупат в тялото, започват да предизвикат доста сериозна симптоматика. Като част от нея може да бъде нередовният цикъл, трудното забременяване и много кистите по гърдите, по яйчниците, да. Това се дължи така на естрогеновото преобладаване и така нататък. Така че, тъй като кожата е най-големия орган де-факто в нашето тяло, е много важно какво нанасяме върху кожата си. А Natural Being е новозеландска козметика, която е 100% органична и натурална, без абсолютно никакви химични съставки в себе си, както ароматизатори, консерванти, отцветители или подобрители. Така че горещо ви я препоръчвам. Аз съм много доволна от козметиката, както и супер храните, използвам вече от 8 години. Надявам се това видео да е било полезно за някой от вас. Ще се радвам да отговоря на всички въпроси, така че пишете ми, или ако пък ви е по-удобно, ми се обаждайте, ще оставя телефона си за връзка под видеото. До скоро!